гост в студиото ни е доктор Койчо Белчев. Една изключителна личност. Доктор Белчев, първо, бихте ли разказали за себе си малко автобиография за зрителите? Ами аз съм роден на 5 октомври в Стара Загора. 5 октомври е националният празник на Стара Загора и ми е носило късмет цял живот. Когато бях на 9-10 години, баща ми замина от Стара Загора и се установихме в Пловдив, защото моето семейство беше в тютюните. И нашите големи тютюневи складове бяха в Пловдив. Аз влязах във Френския колеж и завърших 1942 година. И 1943 година през март отидах в Швейцария да уча. Там докторирах в Цюрих по право и икономика, 1949 година. Право и икономика. 4 години взимах уроци при Карл Густав Юнг, който беше професор по психология, психиатрия и психотерапия. И взимах 4 години допълнителни предмет история на изкуството. Тогава швейцарците ме помоляха да напусна страната, защото моята студентска виза изтече, понеже докторирах, и не ми дадаха резиденция в Швейцария. Аз си взех шапката и отидах в Америка. В Америка влязах в... Моята докторска работа е върху тютюна в България, моето семейство е тютюнджийско. Аз я написах на немски, преведах и на английски. И ви познавате Duke University в Дъръм, Норт Каролайна, която продаде моята докторска работа. Board of Directors се съгласиха да продадат моята докторска работа. И понеже нямаше възможност да се работи в тютюните в Америка, аз отидах в Уол Стрит. 50-та година, края на 50-та година. Бях много успешен, спечелях много пари, и заради това му поканяха да стане съдружник. Когато станете съдружник, всичко, което печелите, влиза във фирмата, на той отгоре слагате капитал и на той отгоре взимате риска на фирмата. Значи не е толкова благоприятно, колкото си мислите. Обаче престижа, че сте съдружник в една фирма, дето има 75 съдружника и тя е втората по големина в Америка. По пирамидата на потребностите на Маслоу, именно човек има нужда и от престиж, чувство на уважение от други. Да, аз станах президент на интернационалните операции. Ние имахме 110 бюра в Америка, 30 000 души, имахме 28 бюра в целия свят и аз се занимавах с това. Аз пътувах в целия свят 3 пъти на година, 20 години. Значи от Ню Йорк, Лондон, цяла Европа, Бейрут, Кувайт, Сингапур, Хонконг, Осака, Южна Америка, Торонто и Монреал и оперирах от Ню Йорк. След Щатите? След Щатите, моята жена е швейцарка. Аз се изпратих децата да учат в Швейцария, защото училищата в Америка е слаба работа. Университетите са добри, но училищата са слаби. Интересно, така е създадена Америка. Изпратих ги в Швейцария да учат, в Ле Розе. Те свършиха Ле Розе, най-елитният колеж в света, Ле Розе. И се установих в Швейцария. Върнах се след 22 години. По-настоящем с какво се занимава? Аз се занимавам с много неща. Аз управлявам фондове. Аз имам към 15-20 клиента, които са ми останали от времето, когато бях в Уол Стрит. Те бяха към 200-300 милиона, сега станаха към 100-120 милиона, защото малко спадна борсата. Не малко, но много. Финансирам различни неща. Една от тях са картините, което аз много обичам. Така наречените фалшификати на най-прочутите и най-скъпо продадените картини в света. Вие познавате Ричард Никсън. Ричард Никсън, когато загуби изборите от Джон Кенеди, 60-та или 62 година, дойде във Уол Стрит. Той е адвокат. И влезе в бюрото на Джон Мичъл. Джон Мичъл по-късно стана неговия министър на правосъдието и след Уотергейт скандала го сложиха в затвора и аз мисля, че ще умря в затвора, Джон Мичъл. Ричард Никсън стана един от нашите адвокати. Ние имахме 5-6 адвокатски фирми, те са специализирани по различни работи, нали? И аз пътувах с Ричард Никсън 3 пъти в Европа, един път в Германия заради Некерман, който ми беше познат, Джозеф Некерман, шампион на
на кон на скачане, магазините Некерман. И извадихме това нещо заедно с Hayden Stone International, който аз бях президента и който се намираше в Швейцария, в ЦУК. Шапката на нашите интернационални операции бяха в Швейцария. След това пътувах с Ричард Никсън в Париж. Ние имахме едно много голямо бюро в Париж, в хотел Риц. И даже нашата фирма имаше едно апартаментче в хотел Риц за цяла година. И бяхме на 5-ти етаж. Мисля, че на 6-ти етаж живееше Коко Шанел. Тогава ние извадихме една фирма, която най-голямата фирма за недвижими имоти в Париж. Той е един фонд и се казва Саджимо. Той днеска съществува. Третата компания беше една в Лондон, малка компания, която вече не съществува. Тя купиха, една голяма фирма я купи и не е толкова важно. Тези 3 пъти аз съм пътувал с него. И той ми каза, 66-68 година ми каза, тези фиксирани паритети на валутите Америка не може вече да издържи, защото инфлацията в Америка е висока, Америка не може да експортира, трябва да се освободят валутите, да не бъдат фиксирани. Да ви дам един пример. 1948 година фиксираха валутите помежду си в Калифорния, в Бретон Вудс. Едно градче в Бретон Вудс. Какво се случи тогава? Какъв беше ефекта? Ефектът е, че фиксираха валутите помежду си. И казаха, $1 струва 4 франка и 33 швейцарски. Давам ви само този пример. Но всички други валути бяха фиксирани спрямо долара. Обаче с годините инфлацията в Америка беше много силна и Америка вече издъхваше, не можеше да експортира, значи трябваше да се освободят тези фиксирани курсове. Аз се връщам в Швейцария 1971 година към края. Сменям моите долари по 4 франка и 33. Ричард Никсън освобождава валутите, мисля, 72 година или 73 година, не си спомням. И преди 1 месец, 2 месеца аз смених долари по 95 швейцарски стотинки. Това дава ли ви отговор? 4 франка и 33, 95 стотинки. Значи, долар е спаднал 100 на 100. Когато една империя си разнебити валутата, тя има проблеми. Тук следва и въпроса, откъде започна настоящата финансова и икономическа криза? Финансовата криза започна 2000 година, когато надуха технологическите акции, когато интернет се разви, когато казаха, че това са невероятни възможности за века и надуха технологическите акции от $1 на 1000 или на 500 и след една година-две ги свалиха от 500 на 1 или 2. Това беше страхотна катастрофа. В този момент Алан Гринспан беше директор на Federal Reserve Board, нали? На Националната банка. Той тогава намали лихвите от 5,5 на 1, не си спомням дали беше под 1, но 1 е достатъчно, и спекулантите, специално инвестиционните къщи, които бяха 5, сега ги вече няма, нито една от тях, се фърляха в ипотеките. Защото това е една много скандална история. Тези ипотеки се даваха на хора, които не можеха да докажат, че работят, че имат приходи и че могат да обслужват ипотеките. В Швейцария, за да купиш една къща или един апартамент, ти трябва да сложиш кеш 20 на 100. Освен това, трябва да докажеш, че работиш, трябва да докажеш, че имаш приходите и трябва да докажеш, че можеш да обслужваш дълга. И тогава ти дават къщата или апартамента. В Америка това не е случая. В момента... Какво стана? Всичките инвестиционни банки създадаха едни инструменти, които до сега малко хора ги разбират. Това са едни доста комплицирани инструменти. Отидаха при така наречените рейтинг agencies, при агенциите, които класифицират тези книжа, и те казаха, тези книжа са 3 пъти А. 3 пъти А е най-доброто качество на един инструмент. Нали така? Финансов инструмент.
Това 3 пъти А ви позволява на фондовите, на банките да ги купуват. Защото са 3 пъти А. Ако са 2 пъти А, или 1 път А, или 3 пъти Б, 2 пъти Б, 1 път Б, 3 пъти С, 2 пъти С, 1 път С, не може да го купуват. Но ако е 3 пъти А, всички се фърляха. Защо? Защото тези инструменти даваха високи лихви. Какво стана? Брокерите, които бяха част от инвестиционните банки, вие идвате и казвате, искам да купя тая къща. Тая къща струва обаче $150,000, но те я дават за 300. Ама не ви питат дали може да плащате, кой сте ви. Няма значение кой сте ви. Дават ви ключовете, влизате в къща. Това само в Америка може да стане. Взимат 3 или 5 на 100 комисионна, не върху 150, а върху 300. Вие се живеете като цар 1 година и след 1 година, година и половина или 2, ви свърлят. Защото не обслужвате дълга и не може да плащате. Кой взема къщите? Банките. Влизат банките, да са финансирали това за операция. 5,5 милиона къщи днеска са за продажба в Америка. Банката взима тая къща и се мъчи да я продаде за 200 хиляди. Никой не иска. Банката отписва няколко милиарда. Нали? Ще става 300. Намаляват от 200 на 100, пак не могат да я продадат, още няколко милиарда отписват. Днеска тая къща ще купите за 30-40 хиляди и никой не ще. Те са паянтови къщи. Като дойде един тайфун, побира целия град. Големите виновници. Първо, Ален Гринспан, който написа една книга, която се мъчи да се оправдае с това, което е направил. Обаче, никой не му вярва, той е напълно компрометиран. Обаче Ален Гринспан е човек на инвестиционните банки. Но така. След това се мъчат да идат при държавата и казват, ами, ние фалираме. Добре, 2007 година тези инвестиционни банки, тези брокери спечеляха страхотни пари, защото надуха печалбите на фирмите, шефовете си платиха $150 милиона заплата и си платиха 300-400 милиона бонуси. И си излязаха с 400-500 милиона, 600 милиона за една година. Надуха. 2008 година отиват при държавата, казва, фалираме. Bear Stearns, вие ги знаете тези къщи, има 5 инвестиционни банки в Америка, сега няма нито една. Значи, Bear Stearns е една от най-големите, но 5-та, най-малката. Акциите изпаднаха от $175 на $2. И JP Morgan Chase я купи за $2. Какво представлява $2? Една къща, която имаше бюра в целия свят, която имаше 30 000 души, дето работеха, представляваше стойността на тяхната сграда в Нью-Йорк. $275 милиона. И къща изчезна. Номер 4. Lehman Brothers. Lehman Brothers, големи спекуланти, взеха си и те по 300-400-500 милиона бонуси и заплати и загазаха, защото те бяха забъркани в тези ипотеки. Или фалираха. Може би не трябваше да фалират. Но какво става? Полсън, министъра на финансите при Буш, беше преди това генерален директор на Goldman Sachs. Goldman Sachs е най-голямата в Америка. Goldman Sachs дължеше на Lehman Brothers 19 милиарда. И не може да ги плати. Значи, някой от тях трябваше да падне. Обаче Goldman Sachs е най-голямата, тяхният човек е министър на финансите и Lehman Brothers падна. Кой остава? Мери Линч. По-силния. Мери Линч. Мери Линч губи милиарди. Държавата отива при Банк в Америка и казва, аз ще дам пари, ще я купиш веднага. Те преди да реализират, преди да анализират Мери Линч, купуват я. И се хващат за главата. Стотици милиарди загуби в Мери Линч. Банк в Америка, акцията беше $55, даваше 5 на 100 дивиденд.
преди 2 седмици беше $3. Най-голямата банка, заедно с Chase, са двете най-големи банки в Америка. Извинявам се, плюс Citicorp. Citicorp също забъркана в тая каша. Акцията пада от 50-60 на 1,5 беше $1. Значи, всички те хора са забъркани в тая работа. Каква е тяхното извинение? Ами агенциите казаха, че тези документи са 3 пъти А. И държавата налива сега трилиони. Вие знаете, че Америка е напечатала от септември до днеска 13 трилиона. Вие знаете, че 1 трилион са 1000 милиарда. Моята фантазия вече стига до границата. Как това влияе на инфлацията, при положение, че се печатат пари? За момента сме в дефлация, защото сме в криза. Обаче, в момента, когато се завърти колелото, тези трилиони ще изгърмят и ще стане една страхотна инфлация. Долара, ви казах, е паднал от 4 франка 33 Швейцария на 95 стенки. Онзи ден беше 1,13 или 15, нищо не е. Ами ако те решат да сменят $10 за един нов долар, ами китайците са вътре с 1 трилион. Вчера Морган Станлей казва: купувам за 6 милиарда имоти. Парите отде ги взима от държавата, за да купи имоти, защото има 5,5 милиона къщи за продан. И в тези 6 милиарда китайците, една компания, която се казва China Investment Group, участва с 800 милиона. Защото китайците се мъчат сега някакси да излезат от ценните книжа, защото те отказаха да взимат ценни книжа в Америка преди 2 седмици, ако сте чели вестниците. И какво стана на 19 март? 19 март беше преди колко? 10 дена. Нали така? Или преди... Да. Той горе-долу 10 дена. Какво стана на 19 март? На 19 март, за да вложат достатъчно пари в пазара, държавата издава 300 милиарда ценни книжа. Окей? Преди да ги издаде обаче, Федералния резерв, банката намали лихвите на 0%. Значи, кой ги купува тези 300 милиарда? Китайците казаха, стига, това, което имаме достатъчно. Кой ги купи? Националната банка. Националната банка купува 300 милиарда на 19 март от държавата, не плаща практически никакви лихви. Лихвите са на 0,25. Значи 300 милиарда сега влизат в пазара. Така ли е? Добре. Абсолютно. Какво правят същия ден? Купуват за 750 милиарда Националната банка купува ипотекични ценни книжа, ипотекарни ценни книжа. За 750 в един ден. Освен това купува за 100 милиарда някакви други книжа. Те измисляха толкова ценни книжа с имена, че човек не ги разбира вече. Какво стана? 300 милиарда. Плюс 750 милиарда, 1 трилион и 50 милиарда. Нали така? Да. Плюс 100 милиарда, значи 1 трилион и 250 милиарда в един ден влязаха в пазара. Дефлация, криза, добре. Ами като се завърти колата, какво ще стане? Къде ще иде този долар? Значи, този долар няма никаква цена. Той е без покритие. Единственото покритие е вярата на хората в Америка. Ами ако тая вяра не съществува вече, какво ще стане? Какво мислите за вярата на хората в рейтинговите агенции? Никаква. Те са мошеници, те трябва да ги сложат в затвора. Им дават AAA, значи 3 пъти А. И целият свят, всички банки се фърлят и слагат UBS, най-голямата банка в Европа. UBS, швейцарската банка. Държавата купи от UBS така наречените лоши ипотеки, токсичните ипотеки, лошите, и им даде кеш 66 милиарда франка. Това са големи суми. Освен това, Националната банка даде на UBS, само че за 12 на 100 лихва, още 6 милиарда. Значи 66 милиарда влязаха в UBS. Обаче акцията на UBS от 80 спадна на 9,70. Сега не знам колко е, 11-12 нещо такова. Коя е тази работа? Как се фърля една банка като UBS в
в тези... Ами те казваме, то беше AAA. 3 пъти А. Значи, рейтинг агенции, тези агенциите са виновни. Едни от виновниците. Те не са сами. Това е цялото една групичка инвестиционни банки, агенции, Федерален резерв, който вие знаете, Националната банка е частна в Америка. А инфлацията колко време ще продължи? Колко прогнозирате? Инфлацията ще продължи, зависи как се завърти колелото с икономиката. Защото ако се завърти много силно с тези трилиони, да са влезли в икономиката, може да бъде много силна тази инфлация. И после как ще се обуздай тази инфлация? Те казват, американското правителство казва, ние сега се занимаваме с дефлация, когато дойде инфлацията ще умислим. Ама като дойде инфлацията с тези трилиони, дето печатат, кой ще им стане с валутата? Кой иска да има долари днес? Аз не ги ща. Аз нямам долари. Китайците искат да излезат, обаче китайците имат един договор с Америка, че Америка ще купува китайските буклуци. Дайте забравя, че всичко в Америка е китайско. Чувал съм, че, например, Израел изгаря част от своята национална валута, за да повиши себестойността на останалите пари в обращение. На шекели, как се вика. Това не съм го чул, но е възможно. Обаче Израел без Америка мъчно ще просъществува. Икономически и политически. Така че зависи от силата на Америка. Америка ще продължава ли да финансира Израел с тези грамадни суми всяка година? Това е вече в политическата сфера, което не е моята специалност. Аз политика ли се занимавам. Къде е мястото на България? България е в Европа. България не може да се отцепи от кризата. Сергей Станишев вика, ще има меко кацане. Аз не знам за него какво значи меко кацане. България няма да има меко кацане въобще. Удара в България ще дойде в идущите 6 месеца. 50% от хотелите в Албена, официално написано в вестниците, са затворени за това лято. Защо са затворени 50% в Албена? Защото нямат туристи. Аз бях в Пампорово в най-големия сезон, Свети Валентин, не знам, имаше 3-4 дена празници, 600 туристи. 600. Какво съветвате да направят управляващите в тези нестабилни макроекономически условия? Вие току-що казахте доста силни неща. Управляващи трябва да не увеличават лихвите. Лихвите в България са много високи. Те трябва да се намалят много силно. Лихвите трябва да се намалят. Какви инструменти могат да използват? Те могат да използват инструмента на печатат малко пари под контрола, защото ние сме в борд, нали? И да намалят лихвите. Това е най-добрият инструмент. Намаляваш лихвите, за да освободиш малко длъжниците по тези кредити. Цените в Банско са паднали 30-40 на 100. Аз мисля, че са паднали повече. Моята информация от Банско са паднали 60-70 на 100. Очаквате ли да се запази тази тенденция на намаляване? Напротив, се ускори. Важното е, че всички тези хора, дето дължат на банките пари с тези високи лихви, как ще ги обслужват? Лихвите трябва да се намалят, обаче не ги намалят. Това ли е основната опасност, според вас, пред финансовите институции в рамките на страната? Сега, проблема с финансовите институции трябва да има кой да ги обслужва тези кредити. Той е малко специален нашия проблем с банките, защото когато банките фалираха 96-97 година, те бяха тогава фактически 100 на 100 български банки. И повечето от тях ги ограбяха. Вие знаете историята на Агробизнес банк, знаете на Балкан банк, Минерал банк, не знам, аз ги забравих вече. Помня пирамидите. Общото наименование беше такова. Български земеделски кредит на Атанас Тилев, фалименто, всичкото фалира. Български банки. След това нашите банки, 95 на 100, станаха чужди банки. Тези банки в България са всички чужди банки. Аз не знам дали първата инвестиционна банка не е единствената частна банка в България. А пък и там може би да има чужди инвеститори. Сега, централите в Европа имат нужда от пари. И те са изтегляли вече от българските филиали свободните капитали. Тези банки няма да фалират. Обаче нямат пари.
И затова лихвите по всяка вероятност не падат. Значи трябва да създаде някакво вливане на пари, да се намалят лихвите много по-силно от това, което те намалиха, мисля, лихвите малко преди една седмица или 2 седмици намалиха. Това не е достатъчно. Много повече трябва да се намалят лихвите. Ами, че те ги намаляваха в Америка на 0. В Лондон на 0 или 0,25. Европа се мъчи да ги задържи там известно време, ама Трише, директора на Европейската банка, каза: не изключвам нищо. Което значи, че аз ще ги намалявам постоянно. Швейцария, да не говорим, Швейцария парите ли струват нищо. Днеска ипотека в Швейцария, 20 годишна ипотека, 4 на 100. Ипотеките, които ги взимате сега, са по 1,8, 2 на 100. Това е лихвите в Швейцария. В България лихвите са, не знам колко, 10, 12, 15 или колко стигат тези лихви, ипотекарни лихви. Ами хората, ето ги държат, как ще ги платят? Ние сме тук в началото на кризата. Меко кацане няма да има. И кризата ще дойде сега. Аз съм го казал от дълго време, че ще дойде. Първо тя дойде в борсата. Вие знаете, всички кризи започват с борсите, с финансовите операции. 2006 година, 2007 година дадах едно интервю на Дневник Бургас и казах: българската борса Софекс е на 1980 пункта. Това е един балон, който ще се спука в най-скоро време. Сега е 280, не, вчера беше 270, ако не се лъже. Вчера беше 279 и нещо. Обяви. 279 нещо. Вчера. Да. От 1980. Колко милиарда се загубеха там? Трилиони. Сега, от финансова криза обикновено се прехвърля в икономическа криза. Защото щом финансите загазят... Няма как да не стане това. Няма как да не стане. То става икономическа криза, разбира се. Но първо става финансова криза. След това става икономическа криза. И след това правителствата падат. Можете ли да направите анализ на последните 3 правителства? Иван Костов реорганизира финансовата система след голямата инфлация. И направи малко държава, доста стегната. И това му се дава като успех. Да не говорим за корупцията. Корупцията си е на страна. След това кой дойде? Сакскобургготски. Добре, НДСВ. НДСВ дойдоха юпитата. Какво направиха юпитата? Ами външния дълг... Обърнаха го. И Орешарски каза: България загуби 800 милиона или 1 милиард. Аз бях при НДСВ в Стара Загора. Случайно съм на моята изложба. Чувам, че НДСВ има събор на втория етаж и отивам там и слушам. Всички са там. Милен Велчев, Молов, Соломон Паси, Парванова. Не ги знам. Аз не ги познавам. Не познавам никой. Аз не съм в политиката, не се занимавам. Впечатлението, което ми направи, че Милен Велчев стана и каза: аз бях избран за най-големия финансист в света, министър финансов, номер 1. Добре. След това каза: всички говорят за външния дълг, защото някой го питаше нещо за външния дълг. Всички говорят за външния дълг и никой не го разбира. Това, което мене му обиди малко, е думата никой. Значи, той единственият, дето го разбира. Добре. И обяснява това. И аз тогава реших да стане и да кажа една дума. Това беше към края. Аз може би бях последния. 2 часа и половина след това бях последния. И казвам: добре, господин Велчев, дълга го платихте много скъпо. Ама много скъпо. И той казва: ние не сме платили нищо, ние го обменихме. Да, обменихте го, но не го обменихте на една цена. Да, казва, тази цена беше висока. Но тя беше висока, защото имаше икономически ръст в България. А пък тази цена беше висока, защото приятелчета в Лондон знаеха една година или преди, че този дълг активно ще се обработва. Когато дойдоха тук юпитата и когато те казаха: ние активно ще работим върху дълга, при мене червената лампичка
светна. И аз тогава казах на моите приятели в Лондон, окей, започвайте всеки ден да гледате как се развиват Брейди облигациите. Брейди облигациите се развиха и България плати, мисля, 92 стотинки, а те бяха много по-ниско, така ще мина година преди това. Добре, сега станалото. Икономически възход България. Сега Николай Василев се помъчи да подари, като министър на икономиката, да подари Булгартабак на двама души. Нали? Двама души. Те го спряха. Аз бях против, защото казах, че за 110 милиона евро да продадеш целия Булгартабак, който тогава струваше 1 милиард и 600 милиона, мъчно може да се оправдай, нали? Спря се. Добре, че междувременно Булгартабак се разцепи на 25 парчета и наместо 2 наши момчета да участват 20 наши момчета в разцепването. И може би това беше теорията на правителството. Да се разцепи Булгартабак, за да има 20 момченца, които дават пари на партиите, да участват в разцепването на Булгартабак ефтиничко. Юрий Гагарин го продадаха на една офшорка, някъде си, кипърска офшорка. Трябва ли да ви казвам кой собственик в тази кипърска офшорка? Сигурно не е някой кипарец или някой американец и англичанин. Българът. И я подариха за нищо. Стара Загора я продадаха за една машина. 17 милиона лева. Пловдив го продадаха за една машина и половина. 27 милиона. Ако не се лъжат, това са горе цифрите. И аз питам господин Велчев, Милен Велчев, викам, как стана с Булгартабак? Ма казва Булгартабак. Тези две фабрики се приватизираха много прозрачно. Те влязаха в борста и всеки можеше да участва. Сега. Аз съм бил в борста от 50-та година. Значи, казва се кой ще бъде купувача. Купувача е готов. Окей? Акциите влизат в борсата от едната врата и веднага излиза от другата врата, защото купувача чака от другата врата с торбата. Кой ще участва друг? Те са единствени, дето са там. С парите. Моят последен въпрос към вас. Как може да се каже, че е прозрачно? Няма прозрачност. Той в американската борса няма прозрачност. Видяхме. И в Лондон няма прозрачност. Виждаме какво се случва. Нали го видяхме в американската борса, какво става? Че в България няма да стане. Че в България има ли борса? Тя е толкова неликвидна, че просто хората не трябва въобще да влизат в тая борса. Че тая борса няма никаква ликвидност. Ти купиш 100 акции, 200 акции, искаш да ги продадеш, дава ти 50 на 100 по-малко, защото няма купувач. Защото няма акции. Това не е борса, това е Мики Маус. Моят последен въпрос към вас. Как очаквате да протекат следващите парламентарни избори в България? Аз се надявам, че следващите парламентарни избори ще сменят малко конфигурацията на правителството. Тъй като аз не се занимавам с политика, обаче имам идеи. Трябва да бъдат други хора. Ама могат ли да дойдат други хора? Сега, вие знаете историята на Мургина, нали? Мургина казва, че 1 милиард... Още няма кой знае колко светлина върху случая. Няма и да има. Но казва, че са усвоени там 1 милиард и 200 милиони. А моите приятели ми викат, това е много малко, бе. Тя горката само 10 на 100. Викат, в 2008 година са откраднати 12 милиарда. Аз не мога да повярвам. Мъчно го разбирам, но дали е възможно, не ме питайте. Може би в България всичко е възможно. Те пари, които и да са лесни пари. Основавам една фиктивна фирма, имам приятелче от другата страна, так, върни ми 100 000 лева, върни ми 1 милион. Ако се прекара през още няколко фиктивни фирми, няма намиране. И това са милиарди. Нали? Има веднага, държавата плаща веднага кеш, парите са кеш. Това е най-лесният начин да дръпнеш. Те пари отиват финансиране. Всички казват, тая партия купува гласове. Той казва, и вашата партия купува. Значи всички купуват гласове. Така че изборите в България ще бъде една някакси тъжна история. Но дано се смени някакси тая структура. Защото тази коалиция отдавна трябваше да си ходи. Това правителство не може да издържи. Те са много слаби хора. Много слаби. Нека да вметне един акцент. Фалшификат, а не реплика.
Каква е разликата между репликата и фалшификата? Разликата между реплика или копия, фактически, или фалшификат е нашия стремеж да възпроизвеждаме тази вълшебна картина, доколкото е възможно да бъде като оригинала, по размер и по качество. Така че затова се казва фалшификат. Фактически на италиански се казва фалшиво на автора. И ние даваме един сертификат, в който гарантираме, че е оригинален фалшификат. Тук имате 100 картини в този каталог, а тук имате на Густав Климт, имате една картина, която е най-скъпо продадената картина в света. Това е тук тази картина, Аделия Блок-Бауер. Аделия Блок-Бауер е семейство, което финансираше Густав Климт и се продаде преди 2 години на сина на Есте Лаудер за $135 милиона. Вау! Вие знаете, че в Америка тези неща се смъкват от данъците. Той ги купува и я подарява някъде и смъква от неговите 300-400 милиона, дето изпечелил тази година, 135 милиона. В Чикаго има така наречения художествен институт. В този художествен институт в Чикаго има грамадно количество от френските импресионисти. Ама много голямо. Може би най-голямата колекция извън Париж, извън Франция, се намира в Чикаго, в института, художествен институт Чикаго. Уважаеми зрители, това беше разговор с доктор Койчо Белчев.